Здравейте от нашия ден 4 в Париж, а именно 27-я ми рожден ден. Добре дошли на круизен кораб Diamant Bleu, на който ще отпразнувам рождения си ден с изключително красива и изискана VIP гурме вечеря с 3-степенно меню и жива музика. Билетът за VIP гурме вечерята беше резервиран за 19 часа. Тук вече сме слезли на съответната метростанция и чакаме да се съберем всички на точката за отпътуване. Дойде време да бъдат проверени и билетите ни за круиза и да бъдем настанени спрямо резервацията ни. Билетите, които аз резервирах, бяха с маса до прозореца, което естествено оскъпи цената, но определено си заслужаваше. А ето и как изглежда круизът от моста на река Сена. Истинска красота и вълшебство. Време е да влизаме. Персоналът ни посрещна и настани на масата, която бяхме резервирали. Останахме изключително впечатлени. Страхотни професионалисти, които си вършиха работата с желание и отношение. Личеше си, че работеха на много високо ниво. Масите вече са пълни, а отдалече може да видите и оркестърът, който цяла вечер ни забавляваше със страхотна нежна музика, която още повече допринасяше за невероятното ни изживяване. Круизът ни включваше 3-степенно брутално меню, а гледката беше неописуема и спираща дъха. Не мога да ви опиша какво изпитахме. Пихме студено бяло вино и хапвахме френска гурме вечеря, плавайки из цял Париж и неговата нощна красота. Тук си казахме първото на здраве за вечерта с чаша студено бяло вино. И нека нашата романтична гурме вечер започне. Храната беше изключително вкусна, приготвена по перфектен начин. Вкусовете бяха неповторими. Единственото, което мога да кажа, е, че цената на круиза определено си заслужаваше. Животът е прекалено кратък, затова живейте за хубавите моменти с любимия човек. Тук, на този круиз, моята половинка направи още едно незабравимо нещо за мен. Превърна 27-я ми рожден ден в най-удивителния, който някога съм имала, плавайки на круизен кораб из цял Париж с гледка към Айфеловата кула. Сервирайки ни десерта, който беше убийствено вкусен, кетерингът на круиза ме изненада неочаквано и много приятно, като ми поднесе невероятно вкусна торта и лични поздрави за рождения ми ден. Чувството беше наистина страхотно. Благодаря на моята половинка за неповторимото изживяване. Това бе най-хубавия подарък за рождения ми ден. 4-дневна екскурзия в Париж с VIP гурме вечеря, с 3-степенно меню и жива музика точно в деня на рождения ми ден. На това прекрасно място срещнахме страхотни хора от всички краища на света. Възрастната двойка до нашата маса, с която се запознахме и доста приятно си поговорихме, идваха от Португалия и също като нас бяха на екскурзия в Париж за 4 дни. Круизът приключи с плаваща дискотека по река Сена. Всички танцуваха, усмихваха се и се забавляваха. Уникални хора. Щастливи сме, че срещнахме толкова много държави на един кораб. Като заключение мога да кажа само едно. Препоръчвам Париж с двете си ръце. Не се колебайте и посетете този вълшебен град. Видяхме неописуемо красиви гледки и изпитахме невероятни емоции. Следващото посещение на Париж ще бъде с нашите 2 деца към дестинация Дисниленд.